И коментарът ми за мача, трудно да се говори с такъв резултат. 5-0 в полза на ЦСКА, но все пак мога да твърда, че моят отбор отново излезе с играл с отбора на ЦСКА, въпреки резултата, който се получи. Емил. Господин Кривенов, отговаря ли цифровото изражение на показаното на Фердинанд? Не ви разбрах въпроса, ако може. Отговаря ли цифровото изражение на показаното от вас? За мен лично не. Ранният гол ли ще иска да плача? Може би до някъде да, но по-скоро втория гол, който падна в 50 минута, вече предреши изход от мача. Първо поздравление, че дойдохте и се надигравахте. И след първия матч Милето Христо, вашия вратар, така стана симпатичен на доста колеги. Защо решихте да го замените сега и да заложите на друг вратар? И съжалявате ли за тази рокада? Не съжалявам, в нито един момент не съжалявам за тази рокада. Просто давам шанс на всеки един в отбора да играе. Докато Стоян, който пази в днескашния матч, е юноша на ЦСКА и просто този ход го предприех заради тази причина. Дали отбора ви играхте открито, за което също поздравление, дали се беше пренавил малко целия състав? Имаше ли някакво пренавил? Може би да, имаше го на моменти. Виждаше се, че имаше някакво пренавиване в самите футболисти вътре на терена. Имаше дори в някои от футболистите ни притеснения, най-вече тези, които са юноши на ЦСКА. Защо? Моля? Притесняват юноши. И трябва да имате амбицията да се докажете срещу отбора, който ви се... Да, може би трябва да имат амбиция да докажат отбора на ЦСКА, но все пак те са все още, как да кажа, неозрели за този мъжки футбол. Те са до миналата година са били юноши и сега влизат. Трябва да кажа, трети, четвърти мач на някой от тях и трудно им е. Все пак между юношите и мъжки футбол е голяма разликата. Да излезеш да играеш още във втория си официален матч мъже срещу ЦСКА. И трябва да има някакво стъписване. Други въпроси, колеги? Да. Това е може би най-силният състав на Бота в последните години. Какво ви трябва да започнете да печелите мачовете с групата и как се играе на Арсенал? Значи какво ни трябва да започнем да спечелим мачовете си в групата? Ние почнахме. Между другото, още предишния кръг, аз преди това бех заявил, че ние от тук нататък ще печелим и то спечелим доста мачове. Мога да кажа, че на завидното 14 момента, което се намираме в момента, на полусезон сме в десетката. Какво е чувство за играч? Най-мета великолепно, уникално. Имате ли желание да излезете и вие на терена? Да. Да, до някъде имам такова желание, но не съм готов да го направя. Отдавна съм спрял с активно